Здравейте, хора! Днес да направим много клипче на един блог. Влог Разград. Марти, кажи си и твоето. Чакайте, че малко ми звънят. Добре. Той ти май да си прибира. Абе, той клипче е като една секунда, предполагам, че тук в Разград времето е много лошо. Може да увидите от тук много лошо времето, завали, взима гръмотевичи. Сега ни звънят родителите ми да не се прибират. Да, обаче там, където са мама и тати в момента, много гърни, и че трябва да побързаме и ти да се прибираш. Да, наистина аз първо се бягам. Не, няма да бъде. Пик, то завали добре. Няма да бягам. Чай, Хора, сега... стой тук. Добре. Ай, хора, като Мартин купува, аз къде съм при площадката, за отивам да пием вода. Тук много тъмно ще става, еба. И сега тук сме при площадката да си пием вода. Пинах ще вода, сега да отидем отново при Мартин. Неговите родители казаха, че там, където са те, много грамоти, аз сега съм сам. Мартин е никъде при мен да се види. Ето го. Марти! Колко купи? Ти купи тия ли? Лоша новина. Ти клипте за като Добре, една хора, секунда. трябва да спрем клипчето. Аз мога да снимам докато се прибирам. Добре, ама не, по-добре да не снимаш. Защото че гръмтевица може да ме удари. Да. Хора, абонирайте се за този канал, пак казвам. Утре, като е хубаво времето, ще направим още един клип и ще е малко по-дълъг. Чао, хора! Ама аз няма да затваряме, Марти, ама. Ама не, ще те удари гръм, ще бягай. Добре. Хора, той вика, че ще ме удари гръмтежа. До другия път, ари, чао. Не бе. Чао!